Полша арестува китайски служител на Huawei и полски киберспециалист по подозрение в извършване на шпионаж. Службата за вътрешна сигурност е претърсила офиси на китайската компания в страната, както и местния клон на телекома Orange. На 8 януари Полската агенция за вътрешна сигурност задържа двама души по обвинение в шпионаж срещу държавата. Пьотър Д., гражданин на Полша, и Вей Джин В., гражданин на Китай, са с предявени обвинения и задържани за 3 месеца с заповеди от съда. Става въпрос за извършване на действия срещу член 130, параграф 1 от Наказателния кодекс в полза на чужди разузнавателни служби. Наказанието за това престъпление е до 10 години затвор. Задържаният поляк е бивш агент на службата за вътрешна сигурност, познат в киберсредите. Арестите задълбочават интригата, свързана с критиките на Запада срещу дейността на големия китайски производител на смартфони и телекомуникационно оборудване. Американски разузнавателни агенции твърдят, че Huawei е свързана с китайското правителство и оборудването им може да има задни вратички за използване от държавни шпиони. След критиките от Съединените щати, редица западни страни и компании започнаха анализи с цел да решат дали да позволят използването на оборудване на Huawei в телекомуникационните им мрежи.